Добър вечер! На 3 януари започва централната емисия новини. Аз съм Светлозара Димитрова. Ето и водещите теми. Нено Димов увери гражданите, че строителство в Пирин няма да има. Правителството отпусна още 15 милиона лева за наука. Свалиха мерките срещу разпространението на птичи грип в Ямболско. Няма никакви вратички в закона, които да допускат строителство на хотели и ресторанти в зоната над Банско. Според новия устройствен план на Национален парк Пирин се позволяват само спортни съоръжения. Те са допустими в 2% от цялата територия на парка, а при инвестиционно намерение ще се прави екологична оценка. Министърът на околната среда и водите Нено Димов отговаря на въпроси от граждани посредством жива връзка в социалната мрежа. Спортната инфраструктура са различни видове лифтове, влекове и ски писти, посочи екоминистърът. Как ще бъдат изграждани, това подлежи на екологична оценка, обществено обсъждане и решение на Висш екологичен съвет. Димов заяви, че за момента няма получено инвестиционно предложение за нова ски писта. Стана ясно обаче, че концесионерът на ски съоръженията в Банско има идеен проект за втора кабинка. При наличие на инвестиционно намерение, екологичната оценка ще защити интересите на природата. Когато има конкретно инвестиционно намерение, което има трасе, през което минава, може да кажете дали по пътя на това трасе попада определено дърво или не попада това дърво. Именно за това се прави и оценка за въздействие върху околната среда, върху конкретен проект, за да може да се види как той точно ще бъде, как той точно ще се отрази на дърветата, които да кажем са по трасето на лифта и дали той не трябва да се премести 2 метра в ляво или 2 метра в дясно, ако има някакво дърво, което трябва да бъде защитено. В момента дори не може да гадаем от гледна точка на това, че няма яснота да кажем къде ще минава това трасе и дали то минава върху определени дървета, които са вековни и трябва да бъдат запазени. В новия план за управление се допуска и изграждането на съоръжения за водохващане единствено за питейни нужди, подчерта Димов. Върху 45% се допуска единствено и само изграждането на водохващания, нещо за което говорих в самото начало. Тоест единствено и само водохващания могат да бъдат правени, то за питейни нужди, в рамките на тези 45%. В 2%, които са в над Банско и 0,6% Добринище, е разрешено и спортна инфраструктура, единствено и само спортна инфраструктура. В същото време природозащитните организации организират мащабни протести в София, Пловдив, Варна, Бургас, Русе, Стара Загора, Велико Търново, Дупница, Свищов и Свиленград. Те виждат опасност за сечи на вековни гори на възраст между 100 и 500 години. Според тях, чрез промените се дава зелена светлина за изграждане на няколко ски писти, които ще унищожат уникалните екосистеми на Пирин и особено вековните гори. Дом на мечки, вълци, диви кози, редки видове сови и кълвачи, както и на над 700 ендемични растения, от които над 300 се срещат само там. Подробните отговори на министър Нено Димов са достъпни на интернет страницата на Екоминистерството в социалната мрежа. Тема в развитие. Спешно решение на въпроса за добива на природен газ в генерал Тошево разпореди министър-председателят Бойко Борисов на министрите на земеделието, храните и горите Румен Порожанов, на околната среда и водите Нено Димов и на енергетиката Теменужка Петкова. Премиерът и кметът на общината Валентин Димитров обсъдиха резултатите от провелия се референдум. Близо 97% от гласувалите в допитването жители се обявиха категорично против добива на газ. Българската академия на науките си извоюва още пари. Правителството отпусна нови 15 милиона лева за 2018 за сметка на планираните в централния бюджет средства за наука. Те ще бъдат разпределени между звената на БАН въз основа на резултатите и оценката за научната дейност.
Правителството одобри проект на споразумение между Министерския съвет и Българската академия на науките. С него двете страни се договарят да работят съвместно за по-силно обвързване на научната дейност и финансирането на БАН с конкретни обществено значими секторни или институционални задачи, като същевременно започнат обсъждане на принципите за финансиране на академията. До решението за отпускане на допълнителни средства за учените се стигна след поредица от протести. Академиците дори си написаха програма за протестни действия по време на българското председателство на Съвета на Европейския съюз и спуснаха черни знамена над фасадата на сградата си. В едно от последните заседания на правителството за миналата година, след среща между ръководството на БАН и премиера Бойко Борисов, министърът на образованието и науката Красимир Вълчев обяви, че академията ще получи допълнителни пари за сметка на планираните в централния бюджет. Към животновътството. Отпадат мерките срещу птичия грип в Ямболска област. В най-засегнатите села Зимница и Чарда отново могат да отглеждат птици. Позволено е транспортирането на птици, но само след клиничен преглед. Организиране на пазари и изложби може да се прави само след издаден здравен сертификат от ветеринарен лекар. В момента се обезщетява 200 фермери в засегнатите села. Обезщетение са получили и собствениците на двете птицеферми, в които бяха умъртвени 65 000 пилета и 8 000 патици. А нови случаи на болестта бяха регистрирани в началото на новата година в Швейцария и Русия. Съобщението идва от ветеринарните власти в Берн и Москва. В Швейцария е открит мъртъв лебед, при който е установен вируса H5N6. Птицата е била намерена на брега на езерото Бил в западната част на страната, близо до границата с Франция. Част от бреговата ивица на езерото е обявена за резерват, в който гнездят редица видове птици, някои от които са в червената книга на застрашените животински видове. До момента властите не са открили други болни или мъртви птици, заради това не се предприемат по-сериозни мерки. Въпреки и това регионът остава под наблюдение. По-сериозна е ситуацията в Русия. Там с вируса H5N2, който е силно патогенен, бяха заразени хиляди кокошки в птица ферма северо-западно от Москва. В стопанството е имало над 663 000 птици, от които повече от 40 000 са носители на заразата. Властите са разпоредили умъртвяването на всички птици във фермата, очертана е и зона за сигурност, в която важат строги мерки за контрол. До 5 януари земеделските производители имат право да подават възражения относно обхвата на специализирания слой площи, допустими за подпомагане от кампания 2017. Образци на възраженията се генерират автоматично от системата за индивидуални справки на фонд Земеделие. Попълнените документи ще се приемат в областните дирекции. От 19 декември миналата година земеделските стопани имат възможност да проверяват дали заявените от тях площи попадат изцяло или частично в обхвата на проекта на специализирания слой. След разглеждането на всички постъпили възражения, ще бъде подготвен и финалния специализиран слой. На базата на актуалната информация фондът ще направи окончателните авторизации по схемите и мерките на площ. Вие гледате централната емисия новини. Остава да видите още. Отпада таксата за изследвания при износ на дребни преживни животни. Сключиха 8 договора за скрапиране на стари кораби. За жътва няма да е нужно съгласието на пожарната, а само уведомяването й. Нови възможности пред родните фермери, които са готови да изнасят дребни преживни животни. Отпада таксата за лабораторни изследвания за животните, предназначени за клане. Турските ветеринарни власти са одобрили 3 кладници в България. Българските фермери имат готовност за износ. В момента овцевъдите са в агнилна кампания. Преговорите за турския пазар продължиха около 5 месеца. Споразумението този път е договорено точно и определено за български живот. Нека да не допускаме тази грешка, която допуснахме преди 3-4 години, когато внасяйки от нашите разни прекупвачи, внасяха от Румъния животни и се изнасяха за български. Затова и от наша страна сме искали пряк износ да се изнася директно от фермите, от производител. Колкото се може да избегнем
прекупвачи, търговци, за да може максималната цена, която се предоставя от турска страна, да отиде при нашия производител. Не искам бранша да стои отстрани. Искам и се просто ние да бъдем един така самоинициативно, да бъдем един контролер на целия този износ, защото важен е този пазар. Трябва да дадем всички да направим всичко възможно този пазар да го разработим. Няма договорени количества за износ. Изискването е дребните преживни животни да са над 30 кг. Те просто правят един така компромис за нас, защото и при тях има квотна система, но те ни увериха, че те ще ни включат в квотите, в които имат разпределение към други държави. Така че за количество това, което имаме като готовност, важно е за нас, като готовност да произведеме и да специално за турския пазар, ще бъде изкупено всичко от тяхна страна, но все пак, нали, да не забравяме, че имаме едно доста голямо количество, което си консумираме вътре в България. Знаете, за Великден, имаме за Великден и за Гергьовден. По традиция в България се консумира много армейско месо, но крайна сметка производителите ние работим за това да произвеждаме продукция, да има пазар. Контрол ще упражнява и Българската агенция по безопасност на храните. Агенцията е участвала активно и при преговорите с Турция. Споразумението за свободна търговия между Европейския съюз и Япония показва, че подобни договори могат да бъдат полезни и за двете страни. Важното е да се спазват определени стандарти, заявиха от Баварския земеделски съюз в Германия. Те доскоро бяха против заради опасението от негативни последствия за фермерите в Европа. Оценявайки готовия договор, който предстои да бъде ратифициран от двете страни, стопаните в Бавария признават, че Япония и Европейския съюз са намерили общ език и са постигнали резултат, от който ще се възползват и фермерите. За разлика от преговорите между Брюксел и Меркосур, споразумението между Токио и Брюксел дава шанси на двете страни, изтъкват от Земеделския съюз. Това се дължи както на факта, че земеделието в Европа и Япония е предимно в ръцете на семейните ферми, чиято цел е устойчивото производство и спазването на високи стандарти, така и на интересите на двете страни при вноса и износа на аграрни продукти. За Япония е важно да защити собственото производство на ориз, затова този сектор изобщо не е част от договора, а за Европа това не е проблем. От друга страна, от Токио дават зелена светлина за засилен европейски износ на месо и сирена, двата сектора, към които Съюзът проявява голям интерес. Така с влизането в сила на споразумението, Европейският съюз ще може да изнася неограничени количества необработено свинско месо за японския пазар, без да плаща мито. В момента внос мито е в размер над 8%. При говеждото месо е договорена безмитна квота от 40 000 тона, както и постепенното намаляване на митото от сегашните 38 на 9 на 100. Подобни облекчения ще има и за някои видове сирена. Договорът премахва 97% от японските вносни мита за европейски продукти. Друг важен факт е, че Япония се е съгласила да признае Европейската система за защитени географски наименования. 8 договора за скрапиране на стари риболовни кораби са финансирани по програмата за морско дело и рибарство. Те се изпълняват по мярка 1.3 – окончателно преустрояване на риболовните дейности. Общият им бюджет е 477 000 лева. В същото време риболовният бранш се възмущава, че мерките за инвестиции от рибарската програма през 2017 не са отворени и има възможност да бъдат изгубени парите по тях. Срокът за изпълнение на дейностите по скрапирането на старите кораби е 3 месеца. Те са над 25 годишни и неефективни. Собствениците им ще получат премия, която ще компенсира прекратяването на риболовните дейности. Следващ прием по мярката 1.3 за настоящия програмен период не се предвижда. От рибарската асоциация BG Fish допълниха, че за 2017 частните инвестиционни мерки са в парализа и има реален риск да бъдат неусвоени и загубени европейски пари. Не знаем въобще съществува ли вече никакви контакти. Фирмите, които работят по проекти, пишат писма, не получават отговори. Неофициално знаем, че има някаква промяна на административния персонал в управляващия орган. Имаме информация, че доста колеги са напуснали, което е и видно от това, че не се случват нещата. Трябваше да има комитет за наблюдение още ноември месец. Няма такъв. Трябваше да се отворят нови мерки. Отново да се отвори мерката за преработка. Аквакултурата, проверени ли са проектите, одобрени ли са, информацията е, че половината са отхвърлени, никакви договори не са сключени. Просто нещата са тегави. Рибарският бизнес се нуждае от европейското подпомагане от програмата за морско дело и рибарство.
Тук става въпрос за една програма, която мина половината период и трябва да се даде отчет. В момента всички пари, които не са усвоени по правилото 3 плюс 1, сега ще бъдат задържани от Европейския съюз. Всъщност ние не знаем въобще има ли преводи по тая програма. Нещо ще се изплатили. Има някакво такова мълчание към нашия сектор. От браншовата асоциация настояват час по-скоро да бъдат отворени мерките от рибарската програма, за да не се изгубят европейските пари. Добри новини за стопаните у нас. Облекчават административните процедури за зърнопроизводителите, които са в кампания. При старт на жътвата вече не е необходимо съгласието на пожарната служба, а само нейното уведомяване. Проектът за изменения в наредбата идва след решение на Министерски съвет. До сега при извършване на дейности в земеделски земи, физически или юридически лица трябваше да подават искане в съответната служба по пожарна безопасност, за да се разреши жътвената кампания. Запазва се обаче изискването при жътва на площ от над 100 декара, земеделските стопани писменно да уведомяват пожарните служби. Отпада и задължителното изораване на ивици с дължина 6 метра при ремонтни дейности около аварирала земеделска машина, която не може да бъде преместена. Припомням, че през миналата година бяха въведени промени в Закона за опазването на земеделските земи. Те предвиждат глоби и санкции при пожари в горски и земеделски терени. Анализ на причините за възникването на пожари, направен от Земеделското министерство и Изпълнителната агенция по горите сочи, че сред основните причини, освен горещото и сухо лято, са и небрежността на стопаните при почистване на пасища, мери и ливади. Поскъпването на тока и водата за промишлени нужди няма да доведе до автоматично поскъпване на хляба. Малките пекарни формират цената на своите продукти по друг механизъм. На място провери Анета Божидарова. Калина Илиева повече от година произвежда занаятчийски хляб с собственоръчно приготвен квас. Капацитетът на фурната е до 300-400 хляба на ден, но в момента производството достига до 100 броя. Калина посреща със спокойствие въпросът, ще вдигне ли цените на своите продукти, след като токът и водата за бизнеса са по-скъпи от 1 януари. Да, повишаването на който и да е разход би следвало да доведе до повишаване на цената на крайния продукт. Но не винаги се случва така. При положение, че имаш външна цена, с която трябва... Ами ако конкурента не вдигне цената, ти търсиш начин да съкратиш друг разход. Нали? За да можеш да компенсираш увеличението на в случая на електроенергията, да кажем. Така че не е задължително да доведе до повишаване на цената на продукта. Практиката в Европа показва, че в западните страни има специална политика на подкрепа за малките занаятчийски производства. У нас такова подпомагане няма. Дания, всеки, който прави здравословен хляб, дали той е пълнозърнес, дали той е с квас, този хляб, който води до ползи за човешкия организъм, държавата го насърчава и го субсидира заради две неща. Едното е, че безпрекословно ние, освен че правиме този хляб, ние водиме една образователна кампания. Другото, което правим, е самия хляб, който намалява разхода за здраве. Нали така? В последните години има бум на малките пекарни у нас. Тези обаче, които произвеждат хляб по стари занаятчийски технологии, са малко на брой. За тях обаче няма специален регистър в Агенцията по храните. Продължаваме с потребителските теми този път в Европа. 78 евроцента е средната цена на дребно за литър прясно мляко в големите германски супермаркети. Тя беше определена от хранителните вериги на 1 ноември миналата година, когато търговците сключиха половин годишни договори за доставка с млекопреработвателните компании. Тези 78 цента е включен и данък добавена стойност в размер на 5 цента. Маржът за търговците е около 13 цента, като през май 2016 е бил под 6 цента и половина. От тази сума веригите трябва да финансират складирането и логистиката, да платят разноските за охлаждане и да запазят своята печалба. Освен това те плащат и близо 2 цента на опаковка като такса за рециклиране. Разходите на мандрите се изчисляват на 8 цента на
килограм сурово мляко. Тук са включени цената на електричеството и водата, почистване, заплати и поддръжка на техниката. Допълнително се плащат и по 8 цента и половина за опаковките. От картонените кутии с винтова капачка до преопаковането на големите количества. За транспорта от мандрата до склада на търговския обект отиват още 2 цента на литър. Близо цент и половина струва транспорта на килограм сурово мляко от фермата до мандрата. Така накрая за стопанина на кравите остават 36 цента. През ноември миналата година 5-те най-големи компании в сектора са плащали на своите доставчици между 40 и 43 цента за килограм суровина. Фонд с капитал от 500 000 британски лири създадоха в Обединеното кралство. Целта му е да подпомага преразпределението на качествена излишна храна за хората в нужда в цяла Англия. Официалната статистика сочи, че през 2015 година различни благотворителни организации в Великобритания са преразпределили 47 000 тона храна, изхвърлена на буклука, въпреки че била годна за консумация. От новия фонд смятат, че до 2025 година този обем може да се увеличи 4 пъти. В управлението на фонда влизат експерти по устойчивост, за да се намалят количествата хранителни отпадъци, и те ще подкрепят местни проекти, както и други организации, които получават и споделят храна с хора в нужда. Финансирането трябва да помогне на тези организации да преодолеят често срещани проблеми, като обучение на персонала, поддръжка на инфраструктура, комуникацията и логистиката. Когато изхвърлянето на храни не може да бъде предотвратено, тези храни трябва да се използват за помощ за хората, вместо да се губят. Коментираха от Британското министерство на околната среда. И в края на емисията ви водим на морето. Опазването на историческите паметници в двореца в Балчик е основна задача за ръководството му. Влиянието на морето и свлачищните процеси са сред най-сериозните заплахи за архитектурния комплекс, известен в цял свят. Следват подробностите от кореспондента ни Галина Неткова. Редица реставраторски дейности предвижда да извърши през настоящата година ръководството на културния център в Балчик. През това лято са обновени и антични съдове в алеята на вековете. Работата по реставрирането на емблематичните съдове ще продължи. Още една част от питоси, които са така много по-специални, които се намират под магнолията и които са наистина много разрушени. Защото обикновено питосите или не са сакси, все пак те са движими културни ценности, които е хубаво дали да бъдат показани, разгледани, които са донесени от много далеч, които са направени, експонирани специално за това място и в композиционно, и във всякакво отношение. Те са един шедьовър, едно произведение на изкуството. Огромните съдове са използвани по Средиземноморието за съхранение на зърно, вино, мед, масло или риба. Донесени са тук при създаването на румънската кралска резиденция в началото на 20 век. Дворецът е разположен на стръмния склон край морето и това води до обособяване на тераси и градини с цветя, зеленчуци и лузя. Днес той е културна и историческа ценност, посещавана от туристи от цял свят. На това място, колеги, има 46 гради, от които, нали, всички повечето са автентични, но всички те са в този групов паметник на културата. 15 от тях са регистрирани като единични паметници на културата. Това е едно голямо национално богатство. Гости от 32 националности са посетили историческия паметник през изминалата година. Най-много са били румънците и българите, следвани от туристи от Русия, Германия, Франция и Полша. Така екипът ни обобщи днешния ден. Не пропускайте и късната емисия новини с начален час 22:30. Останете с нас. Вижте всичко важно в новините на Агро ТВ на всеки кръгъл час.